Снимам подруг! Много хубаво ти пееш. Ще паднеш. Натама. Добре? Може да е един. Да. Сега на тази звъни телефон. И писна вече. Ама кажи защо? Стоп! Вече е прекалено. Ти не ме разбираш. Как да не те разбирам? Аз наистина го обичам. И това какво доказва? Любовта ми към него. Направила. Това показва любовта ми към него. Не може да. Тя каза, че не мога. Да. И стоп! Познаваме ли се? Ами не, но аз тебе да. Така ли? Да, разбира се. Ще направим е така да се върнеш, чули? Чули бе? Чули? Айде! Я кажи здрасти на камерата, Ники. Айде, давай, че няма. Кажи здрасти. Не, става, не. По-е да се караш с него приятел. Айде бе! След 5. Като той последно, като той ми звъни или тя, аз дигам. И Не да дигаш, отбиваш. Да, и се прави, че говори, казвам да, бля. Кам, ви каза. Да, и Кажеш, запалям. добре. Ти идваш при мен и казваш, Край. Те трябва да спостриш. Дигната, айде. Много смешно, мани, не, бе,